В близките години се предвижда реализацията на мащабен инфраструктурен проект «Модернизация на железопътната линия Видин-София» с прогнозна стойност над 2 милиарда евро. Това съобщи генералният директор на държавното предприятие Национална компания железопътна инфраструктура, инженер Златин Крумов. Проектът предвижда в много участъци железният път да бъде изграден по съвсем ново трасе, като се реконструира железният път с по-тежки релси, изгражда се изцяло нова контактна мрежа и много нови инженерни съоръжения. След реконструкцията, новоизградената железопътна линия ще отговаря на последните изисквания за сигурност, надежност и оперативна съвместимост. Влаковото движение ще може да се извършва със скорост на движение до 160 км в час за пътническите и до 120 км в час за товарните влакове. С реализацията на проекта Видин-София ще се изпълни с най-високо качество нова железопътна линия, с контактна мрежа, нов тип горно строение, системи за определение на влаковите от най-ново поколение, десетки инженерни съоръжения като мостове, естакади, виадукти и тунели. Последният участък от железопътната линия попада и във вашия регион между Медковец и Видин. Прогнозната стойност на строителните дейности е 613 милиона евро и един технически факт, в този участък ще бъде изграден естакада с дължина 1126 метра и височина 112 метра. Това е уникално инженерно съоръжение. Аз благодаря за поканата и мисля, че 100 години по-късно нашето поколение дължи на Северо-Западна България съвременна, модерна, сигурна и бърза железница. В железопътния участък Видин-Медковец ще бъдат изградени два тунела с обща дължина съответно 325 и 2975 метра, 6 моста с обща дължина 564 метра, 11 виадукта и естакади с обща дължина 4680 метра. Предвижда се модернизацията на железопътната линия Видин-София да се извърши с европейско финансиране чрез програмата «Механизъм за свързване на Европа», като максимално допустимият размер на безвъзмездната помощ е 85% от общата стойност на проекта. Над 3 милиона заготовки за кутии за цигари с лого на известна търговска марка задържаха служителите на териториална дирекция Митница Русе. На 29 юни, малко след 5 часа сутринта, в района на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост, Видин-Калафат, митническите инспектори спират за щател на митническа проверка товарен автомобил. Водачът на превозното средство заявява пред митническите власти, че превозва керамика и представя документи за товара. В хода на контролните действия инспекторите установяват, че горните редове на всички палети действително съдържат кашони с керамични плочки, но под тях са поставени кашони, в които има заготовки за кутии за цигари с лого на известна търговска марка и надпис на английски език, освободено от мито. Откритото и задържаното от митническите власти количество заготовки за цигарени кутии е 3 милиона 81 хиляди 600 броя. За трета поредна година Видин ще бъде домакин на летните музикални празници. На 6 юли вечерта любителите на класическата музика ще могат да се насладят на операта «Севилският браснар» от Джоакино Русини, а на 8 юли на оперетата «Веселата вдовица» от Франц Лехар. Аз съм много щастлива, че вече трети път тези празници могат да бъдат реализирани. Безкрайно благодаря на община Видин, защото без тяхната финансова подкрепа това не би могло да се случи. Какво да кажа, една мечта, това вече много пъти го повтарям, можа да бъде реализирана и аз искрено се надявам тези празници да се превърнат като емблема за Видин,
да събират културната общественост от цяла България, защо не и от чужбина, да бъдат така чакани и търсени, както са празниците в Русе, както са варненските музикални седмици. Това ще бъде много хубаво и знаково за град Видин и аз в този ден си го пожелавам и го пожелавам на всички нас. Със събитията от културния календар на общината се опитваме да превърнем Видин в фестивален център, заяви кметът Цветан Ценков. Както с светлинното шоу, така и с фолклорния фестивал, така и с летните музикални дни, с всички тия културни мероприятия, които ги правим в нашия културен календар, не само даваме и отдаваме значима почет на нашия старопрестолен град и на неговите дадености, радваме нашите съграждани, даваме шанса в културен и всекъв аспект общината да си сътрудничи с Министерството на културата и с нашата музикална академия в София и да дадем един съвсем друг прочит. Виждате какво се случва и с читалищата, така че една от целите ни ние да се превърнем в една от бъдещите културни дестинации с културен туризъм, фестивален туризъм, видим да се превърне в един значим град, се сбъдват. Организатори на събитието са Симфонията Видин, Държавна опера Варна, Сдружение Опера за България и Община Видин. Надявам се с моите колеги, които работиха доста напрегнато през последните дни, да заедно с всички изпълнители да предложим на видинската публика две незабравими вечери, така че да имаме възможност и в следващите години да предлагаме, разбира се, в по-разширен аспект тези музикални, летните музикални празници. Диригент на филхармоничния оркестър ще бъде маестро Григор Паликаров, а режисьор на спектаклите е Александър Мутавчийски. Декорите, сценографията и костюмите са дело на Варненската държавна опера. Радвам се, че наистина видинската публика, която е така публика с много добър вкус, убедил съм се от предните две издания като изпълнител в оперетния концерт миналата година в Царицата на Чардаша, че това е една публика с много добър вкус, взискателна, разбираща от доброто качество, така че ние сме длъжни да им представим една качествена продукция и съм щастлив, че те ще могат да видят едни наистина млади изпълнители, някои от тях студенти на професор Нинова, прекрасни млади певци, това е бъдещето на операта България и много от тях съм убеден, че от тук ще бъде един добър старт за тях, за по-нататък в дори световни изяви ще имат. Представленията ще бъдат на специално построена сцена на централния площад Бдинци пред Стамбол Капия от 20 часа вечерта. В салона на Народно читалище Развитие 1893 година в Белоградчик ученици от Средно училище Христо Ботев представиха драматизации по две знаменити творби на Иван Вазов. Шестокласниците поставиха Радини вълнения. Братке, кажи ми сега, при кой български цар България била най-голяма и е стигала чак до бяло, черно и Адриатическо море? При цар Симеон. Браво, Радке. Децата се радваха на изключително голям интерес от страна на публиката, която бе изпълнила салона на читалището. Името ви да живе в все народната любов, речта ви мощна нек се помни, славянството вовек веков. Седмокласниците пък за първи път представиха на сцена драматизация на Хъшове. Такова кучешко тегло не се търпи! Ето защо, аз предам господа да прегърнем комуната. Няма богати, ни сиромаси, всичко ще делим по-равно. Приемате ли? Ние приемаме,
но да видим приемат ли онези, с които ще делим богати. Ако не приемат, ще ги вземе дявол. Утре ще иде при Христович, да бе оформя се богаташ и ще му каже господине, имаш пълна каса с 1000 златни наполеони. Дай тука бари няколко да не мрът. Гладни народни хора, че ако те стисна за гръкяна, ще ти скарам пустите очи и с конската глава навън. След представленията, в които учениците показаха талантите си по пеене и актьорско майсторство, те заслужиха бурните овации на присъстващите. Старост и тиранство, всички на оръжие. И тази година благотворителна мисия стои в центъра на театралната вечер. Събраните средства от продадените билети ще отидат за лечението на малкия Алекс, който страда от тежка форма на тумор в мозъка. Идеята за благотворителната кауза е на екипа на училище Христо Ботев и по-специално на Никол Такова, преподавател по български език и литература. След представленията на своите възпитаници, тя бе изключително развълнувана. Репетициите бяха доста хаотични. Трудно ги поддържаш, трудно държиш дисциплината по време на репетиции. И до последно бях изключително притеснена, но днес, когато излязоха пред публика, просто беше... Нямам думи, бяха уникални. Много се гордея с тях. На входа на читалището бе поставена и кутия за дарение, в която всеки желаещ имаше възможността допълнително да дари средства. Как е до момента? Хората откликват ли на тази ваша инициатива? Да, откликват на тази наша инициатива. Има доста дарители. Да. Събраната сума от благотворителната вечер бе 755 лева. Продадени бяха 116 билета. А останалите средства са от кутията за дарения. Парите вече са преведени на малкия Алекс. Футболистите на Бдин Видин усилено се подготвят за новия сезон на втора професионална футболна лига. В хода на подготовката тимът постигна 2 победи в изиграните контролни срещи. По време на едноседмичния лагер в Берковица Бдин надви като гост Спартак Плевен с 3-1. Броени дни по-късно на местния стадион Георги Бенковски, възпитаниците на старши треньора Венцислав Иванов победиха с категоричното 4-0 отборът на Дунав Лом. И четирите попадения паднаха през първото полувреме. За видинчани се разписаха Владимир Айтов, на 2 пъти Цветомир Тодоров и Георги Станимиров. Господин Иванов, как протича подготовката на футболен клуб Тин за бе професионална футболна група? Към момента нормално. Като новак в групата, така има някои неща, които чисто организационно трябва да се напаснат. Имахме една седмица лагер в Берковица, който премина доста добро ниво. От събота вече сме на места почва, играхме една контролна среща и тук на наш терен с отбора на Дунав Лом. И за тази седмица, която предстои, сме предвидили още 2 контролни срещи. Четвъртък играме срещу носители на купата на Израел Бейтар. След това домакинско представяне пред публиката в неделя срещу отбора на Тимо Зайчар. Старши треньорът на видинчани изрази своето задоволство от начина, по който футболистите се отнасят към тренировъчния процес. За играта има още доста какво се желая, но така давам и основания да съм оптимист за начина, по който работят през тренировъчните сесии и желанието, с което се отнася към работата си. Селекцията е отворен процес. Водим преговори с още футболисти, които да попълнят редиците на Бдин, заяви Венцислав Иванов. Ние треньорите, как казваме, че селекцията е отворен процес. При нас няма как да е по-различно, след като правим отбор за професионалното ниво на футбола. Отбора на Бдин доста време не е бил в тази група, така че твърде вероятно да има и нови попълнения други. Към момента Иван Василев от септември София е вратар,
се присъедини към нас. Георги Станимиров на позиция полузащитник, Владимир Айтов от Монтана полузащитник и да не пропусна някой. Към момента горе-долу това са новите попълнения. В преговори сме с още играчи, но след като дойдат и са тук, тогава ще ги обявим. По информация на старши треньора, вече са изпълнени предписанията на Българския футболен съюз за лицензиране на видинския стадион Георги Бенковски. Поне такава информация имам, аз не се занимавам пряко с това. Ръководните кадри тук са отговорни за това нещо. Имам уверението, че към момента всичко е наред. За мен е важно футболистите на Бдин във всеки матч да се борят за победа. Знам, че ще е трудно, затова всички ние трябва да се въоръжим с търпение и да подкрепяме отбора, категоричен бе Венцислав Иванов. Аз не се плаша това предизвикателство, че отбора за пръв път е от толкова време в тая група. Миналата година също така имах възможността да работя с отбор, който преминава от трета към втора лига. Има някои неща, които трябва да се доуточнят и да оправят, но виждам, че има хора, които работят с желание и са отдадени на каузата. Предполагам, че ще се справиме, а доколкото за цели, трудно сега се говори за цели. Общо взето това, което повторих на няколко пъти към момента, че отбора не е играл доста време в тази група, предопределя, че не може да се очакванията кой знае колко големи. Нашите цели винаги ще бъдат да играме за победа. Това е веруето, което аз го следвам. Като конкретни цели за финиширане на края на първенството, трудно може да се каже, едва ли дали някой може да гадае. Но за мен това е важно. Отбора да се бори всеки мач за победа. Надявам се да имаме доста такива. Знам, че ще имаме и от неприятната част на спортната игра, което е неминуемо. Затова трябва сме въоръжени всички с търпение да подкрепим отбора си. Само един разговор с ръководството на футболен клуб Бдин Видин е бил достатъчен, за да се съгласи Венцислав Иванов да застане начело на отбора. Надявам се да оправдая гласуваното ми доверие, споделя той. В интерес на истината не. Аз съм от Монтана, така близо съм до този край и след като ми се обадиха ръководството, въобще не съм се и замислил, имам желание да работя, така че за мен е предизвикателство това и се надявам, че ще оправдава доверието. Утре отборът на Бдин Видин ще изиграе на спортната база на БФС в Бояна приятелска среща с Бейтар Йерусалим от Израел. В неделя на стадион Георги Бенковски възпитаниците на старши треньор Венцислав Иванов пък ще премерят сили с сръбския Тимок Зайчер. Тогава ще се състои и официалното представяне на отбора за новия сезон от първенството на Б професионална футболна лига. В първия кръг на 15 юли Бдин Видин приема на стадион Георги Бенковски тимът на Янтра от Габрово. Седмица по-късно пък видинчани гостуват на Черноморец Бургас.